Положението е сериозно, тъй като не се помни от десетилетия тази такава вода и направи доста инфраструктурни проблеми по махалите, понеже ние сме разположени на 4-5 км, откъснати улици, с отнасяне на голяма част от двете страни на реката и речното корито. И за сега още, нали, положението е овладяно, но не се знае ако имат други валежи след. Дано няма, за да можем да отреагираме и да направим което е нужно. Докато аз обляко и водата ма срещна, вляла в калидора и иде в стаята от там. Дръпна дните полиемата, черги, всичко, полички. Тама заля, от всеки се отвори, ама то ги вече залива, тя вроди така. Най-проблемно е положението тук в Глогови, в Градешница, където има много наводнени къщи, има разрушена инфраструктура и в момента сме тук на едно от местата, където пътя Глогов Градешница е поддал поради свлачище. Освен това, за много е неприятно да кажа, но има един смъртен случай. В Тетевен един млад човек, все още обстоятелствата около неговата смърт не са напълно изяснени, но вероятно се дължи на удавяне. Има две махали в Глогово, които са откъснати на практика поради нарушена инфраструктура, разрушен един мост, който води към тях, както и на пътя, поради което около 300 души в момента са откъснати.